И след толкова тежки новини да кажем нещо положително. Финансовата грамотност на българите се подобрява, поне това смятат от Министерството на финансите. Комисията за финансов надзор започна серия от лекции в училищата от днес. Как да инвестираме безопасно? Ориентират ли се децата в финансовите инструменти и знаят ли как да пазят парите си? Репортажът е на Цветелина Катанска. Десетокласникът Тома е едно от децата, които взеха активно участие в днешната лекция за безопасно инвестиране. И според мен е много полезно, защото повечето хора се излъгват от интернет, гледат някакви финансови гурута, които говорят глупости, които му обясняват да инвестират в някакви пълни измами. Момчето е част от паралелката за предприемачество в първа английска гимназия. Парите са нещо, което не се прави бързо, ами отнема време и постоянство, но с времето се наслагва, научаваш се, ставаш се по-добър и по-добър. Именно на това се опитаха да научат децата представителите на Комисията за финансов надзор. Финансовите решения всъщност, които може и имате достъп и виждате, трябва да бъдат преценявани много внимателно. Специалистите посъветваха децата, че червена лампичка трябва да им светне веднага, щом чуят, че някой им обещава бърза и голяма печалба. Има много атрактивни инвестиции, които предлагат много бърза възвръщаемост и доходност, но не винаги това е смисъла. Тази година се очаква да завърши първия випуск с ориентиране към предприемачеството в гимназията. Резултатите на децата от икономическите паралелки до сега са много добри. Започва да се ориентират в процесите, които стъпват в България. Какво е бюджетиране, какво са финанси, какво са пенсионно осигуряване, какво е здравно осигуряване, социално осигуряване, застраховане. Успях да добия доста широка представа за парите и със сигурност ще се справям по-лесно в живота за напред. Министерството на финансите координира всички инициативи, свързани с повишаването на финансовата грамотност. Като че ли по-младите хора са по-финансово грамотни, има голяма вероятност те да ограмотяват и своите родители в някои ситуации. От ведомството също се включват в различни инициативи в училищата. Едно от децата зададе въпроса: добре, аз как сега да съм финансово грамотен, като всъщност моите родители ми дават прекалено малко джобни пари, аз не мога да се справя с тях. И всъщност му казах, че това е може би най-добрият урок, защото ако ти си дете на родители, които безгранично ти дават, без всякакъв контрол джобни пари, ти никога няма да бъдеш финансово грамотен. В случай, че имаш ограничен ресурс, най-лесно се научаваш и как да го управляваш успешно, обясняват още от Министерството.